Здравейте! Сега ще ви покажа една атака на ето този профил Noob the Noobest. Тя беше много някакси просто сега ще видите. Много на късмет го взех. Яка беше атаката. Слаб е. Не е за кой знае колко много ресурси. Обаче ето и какво се случва. Пускам тук арчерите, аз го атакувам. Може да пусна тук арчери да щупят арчер кулата, обаче аз общо взето го атакувах за ресурси, да му взема ресурсите, обаче се получи така, че го взех на 100% и ето какво става. Арчерите щупват тук всичко. И гледай сега. И арчер кулата остана малко кръв. Тук има още арчери. Така. Щупват ерми кемпа и отиват към арчер кулата. Бият арчер кулата, обаче арчер кулата убива и тях. И ето какво става. Аз си чуих дали да си схъба светкавицата. Чуих се и накрая реших и така го взех на 100%, просто атаката беше много кръжка. Така, сега ще ви покажа в новия лар атаката ми с The Dragon. Бих го с дракони. И тази беше малко кръжка атака, но в смисъл взех му 2 звезди. Пускам тук драконите да изчистят. Изчистват, влизат навътре. Пускам балоните, нямам други на друг левел балони, и затова с 5 ниво балони. И влизат, изчистват, чупят двата дефенса. И драконите, както виждате, тези заобикалят, тези заобикалят. И не са на много кръв. И какво става? Тук излизат тесли. То дракон просто адски тъп. Тук 4 дракона, обаче на малко кръв. След малко отиват към тъхъто, ма какво правят на тъхъто? Нищо не правят. Това беше хубаво, че взеха малко кръв на тъхъто, да го оставиха на малко кръв, тук пуснах краля и кралицата. Тук излязоха джайанти. Убий ги, през това време Ексбол и тук Тесла бият. Аз си мисля, че нямам никакъв шанс да го взема, обаче случи се и му взех 2 звезди. Ето какво стана. Тук останаха живи барберяни и те ми защитиха кралицата. И леко я изчупи кралицата тъхъто. Пак кръжка атака. И още нещо да ви покажа. Тук беше много зле атаката. Добър дефенс се получи. Тук няма някаква атака. Интересно, тук баядак съм взел. Мали, с препълнени ресурси. Един мой човек би, защото аз имам няколко профили и ги поддържаме заедно. И той най-вече се занимава с този профил.
И затова тази атака не съм я правил аз. И затова не съм и гледал, защото просто сега по случайност влязох в този профил да видя какво става с него. Защото за Драгон няма нищо интересно, там се прави армия. Ще ви покажа, там имаше една много хубава атака. На тъха 10 взех 6000 дарк. В смисъл, атаката не беше нещо, кой знае какво, обаче взех много ресурси. Оставих му там 600 000, ама какво се прави? Рейджо ги тук. Не някакво, кой знае каква атака. И влизаме в Драгон, но това не може да се изчисти верно. Че нямам билдъри. То така съм взел. И влизаме. Пуснал съм го лайп, ще бия в Лара на тъхо змица. Чуих се с какво е най-ефтино и реших, че това е най-ефтината армия, която мога да пусна. Уж вече не събирам дарк, ама като гледам бая дарк ще събирам. Скоро съм в Кристал 1. Ето гледайте колко много дарк взех тук. Тази атака много ми хареса. Той даже беше слаб, обаче аз нямах фриспел. Аз си правих сметка да бия тъха девятки. Затова така се получи. Тук допуснах хубаво брейкерите, те измряха мазно. Много гадно, ето вижте. Аз също взето исках да му взема дарка. Не го атакувах кой знае колко добре. Но в смисъл свърших си работата с ресурсите. Даже доста зле се получи атаката, но даже много на кръг му взех и процентите. То вижте тук Инферно Тауър, обаче гледай. То направо ми кърти пекитата. И тук, ето, нали, 49% и оп, голем успя да ми изчупи мортара и взех 50%. Напоследък много кръжки атаки правя, да ви кажа. Просто късмета е сме. Даже днеска мисля да си направя другите атаки. Тук доста ще нашарено, ама ние станахме по-силни и стана по-гадно и за това нещо такова. Може да се каже, че това ще е за днес. Само пуснем тук един спел. Да. Това ще е за нас. Чао от мен. Оп.